express yourself. I think it's fundamentally important. Не е важно да изразиш себе си. Но аз мисля, че е много важно да изразиш чувствата си. So now what I'd like you to do is look at, you've got three sentences, four sentences. В момента, това, което искам да направите, е да погледнете, имате три изречения или четири изречения? Which one of them? Okay, look at your sentences. Погледнете своите изречения. Which one of them is the most interesting? Кое според вас е най-интересното изречение? Изберете, прегледайте си ги. И защо? Изберете едно от тези изречения, които сте написали. И някой, ако иска, може да ни read the sentence. И, значи, може да изберете едно изречение, да ни го прочетете и да кажете защо мислите, че е най-доброто. И това, което е най-много стресте. Ready? Подобре си? Радвам се да се запознаеш писател. Седем думи ли са? Три. Да. Не, шест. Чувствам се все едно ми изпитват много бързо, защото време да напиша две изречения за една минута, аз не мога да напиша две. Казва, че са повече да минути. Трябваше да го напиша много бързо, защото да се допише, мога да си го допиша и пиша на момента, каквото ми падне на ума. Чувствам се следно, но изпитвам много бързо. Ясно съм подготвена. Още един отговор. Там дигате ръка. Аз имам въпрос към другите забудници на Tinder. Няма ли?